Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Искам да направя една демонстрация как се отлучва кола с шперц. Да покажа, че автомобилът е заключен. Избирам си подходящ шперц. И така. Сега отключих колата успешно. Остава да извлека кода. Ако вие си заключихте ключовете в автомобила и имате нужда от аварийно отключване, мога по този начин или по друг начин да ви помогна. Свържете се с мене. Хубав ден ви желая.